вече почти изгубена и бронята е съвсем друга. Взех някакъв спрей от Kaufland за пластмаси. За сега е добре. Ще видим по-натам. Уж е издръжливо на UV лъчи, на бензин, на нафта. Да видим. Обаче сега тази част трябва да правя. По-натам. А като цяло е бомба. Много ма кефи. Минах и това. Минах и решетката. Сега пръснах и лайсната на емблемата, номера. Предницата ще стане екстра. Само и нови бленди, другите фарове и става чук. Can't look you in the face. I don't wanna have to lie. I wanted this love to survive. Now when I look in your I feel paralyzed. Дойдохме на любимото местенце, където обичам да си снимам колите. Не знам защо. Ето го и резултата от днешното бладисване. Бладисах и тая част на бронята, задната. Наполовина я направих 3 слоя. От тук насам, от тук нататък са само 2 слоя, защото свърши спрея. Ма стана идеално. Харесвам. Не съм се старал там, където се беше опадал, имаше кит слаган. Там не съм се занимавал да го изглаждам и тук така. Ама горе-долу да има някакъв вид, защото преди това беше на петна и беше супер грозно. Сега поне е черно. Сега пък е тази част, тук ме дразни, където е ожулено, но там вече трябва малко по-сложничко. Там трябва да се вземе 2К лак, да се направи цвят по кода на боята и такива неща. Тук също трябва да игра. Като цяло кефи ме. Много отвори колата. Останаха страничните лайсни, ама тях ще пробвам с течно парафинче. Мисля, че те не са боядисвани. И ще се умъча пък така с тях да ги посъживя малко. Защото много честно казвам, не ми занимава да облепвам колата. Къде намери ти да кацнеш по пресната боя, гадино мръсна? Смених си това. Рамката на номера, сложих си тази от Шреко, защото нас се изпочупи. Даже има изненадка. Направих обща снимка с Шрекчо и този Пасат, който още няма име. Викам му синия диамант за сега, ама ще си му дойде само името. Моите коли са така. Имената си им идват от само себе си. Направих им общи снимки. Нали, не е нещо, защото пред Шреко имаше друга кола плътно оставена и не ставаше много за снимка, ама горе-долу като за тъмб не остава. Залез вече. Страч даже. Трябваше да дойде малко по-ранечко. Нищо. До вечера ще имам метеоритен поток, падащи звезди. Ще се идва да се гледат звездите. Тук е идеално, между другото, да се гледат звезди. Аз не се пасети. На полянката
Да, може да го обсъдим този въпрос относно тази локация. Иначе си ми е много готино тук, обаче за съжаление утре трябва да се прибираме към Пловдив. И да, както и да е, скоро се прибирам, утре се прибирам в Пловдив. Имам толкова видеоматериал, сигурно за 3-4 клипа, така че ще има клипове. Не се притеснявайте. Даже ще ги видите преди да видите тоя, преди да ви се обяснявам като свекърва. И нека погледнем залеза и да млъкнем. Яко. И днеска съм с Локмакс. Няма да ви дразне. Нищо, аз ще ги взема и пак ще ги обоя. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.